И така, Васил Терзиев встъпи в длъжност като кмет на София. След две гласувания обаче столичният общински съвет остана без председател. Как ще се работи от тук нататък и какво си казаха новият и досегашният кмет Васил Терзиев Йорданка Фандъкова, още в репортажа на Благой Цицелков. Цветя, каска, писалка и протегната ръка. Моя телефон го имате. Ако има необходимост, аз разбира се ще бъда на среща. А на вас от сърце желая успех. Благодаря. И аз искам да благодаря тук пред всички на вас за всичките тези години, за усилията, за жертвите. Само човек, който е минавал по подобен път, знае какво е. Така че благодаря. Ние се ангажирахме да продължим да надстрояваме. Не да рушим, не да сме невнимателни. Терзиев седна в новия си стол, а Йорданка Фандъкова го призова да завърши започнатите проекти и да започне свои. Оставям един град с положени здрави основи за модерна европейска столица и пожелавам да надграждат. Заклех се. След като се закле, Васил Терзиев призова Общинския съвет за обединение и разум. До вчера бяхме в кампания. Вече след като всички се заклехме, мисля, че сме от една страна. Нужно е да защитаваме интересите на всички в града, независимо от нашите политически различия, независимо от нашите виждания. И дойде трудната задача. Изборът на председател на Общинския съвет. След две тайни гласувания, Столичният Общински съвет остана без председател. Борис Бонев от Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София получи 23 гласа, а Диана Тонева от БСП 9. Тъй като нито един от кандидатите не събра нужните 31 гласа, новото гласуване ще е следващия понеделник. Ще направим преговори, ще инициираме преговори и разговори с политическите сили в Общинския съвет и се надяваме, че това безвластие в Общинския съвет, този вакуум няма да продължи повече от една седмица. Тези преговори включват ли ГЕРБ? Първо ще коментираме с останалите партии от Общинския съвет. Няма да подкрепим нито един от кандидатите, които са предложени в този момент за избора на председател. И самите ние още в началото на това първо заседание казахме, че няма да номинираме. Ние ще бъдем в ролята на силна опозиция в Столичния общински съвет. Каква ли ще ролята ви през цялото време тук нататък? Това ли е заявката? Това е заявката на мен и на моите колеги. Сега пред Васил Терзиев стои трудната задача да работи с силно фрагментиран местен парламент. Как ще ги обедините тези общински съветници? Трудна задача ви се очертава. Без тях не може. Трудна задача, но в крайна сметка всички ние сме призовани и избрани да защитаваме интересите на София. Така че трябва да намерим път, за да се вземат решения, които движат града напред. Ще търсим подкрепа от всички. Новият кмет има право да назначи своите заместни кметове, но само във вече одобрената структура на общината. По информация на Нова, Терзиев обаче е планирал нови два поста. Заместник кмет по сигурността и заместник кмет по визията на столицата. В този стол се очаква да седне бившия директор на Общинското дружество София План, архитект Любо Георгиев. Влизаме в темата сега, заедно с новоизбраните общински съветници, не разбира се всички в целия състав, с трима от тях, Еньо Савов, общински съветник от БСП за България, Емилия Ангелова, общински съветник от Продължаваме промяната Демократична България, Спаси София, и Мирослав Боршош, общински съветник от ГЕРБ СДС. Здравейте и на трима ви благодаря, че приехте поканата ни да направим такъв формат, и то особено в момент, в който има една интрига, по наш журналистически език казано, която трябва да намери своя финал и своето развитие, а именно председателят на Общинския съвет. ГЕРБ са категорични, гледам към господин Боршош и нарушавам тук правото на дамата да започне първа, защото ГЕРБ заявиха, че няма да имат свой кандидат, няма да подкрепят и кандидатурата на Борис Бонев. Какво очаквате да се случи и това не спъва ли и работата, започването на работата на Общинския съвет? Разбира се, че спъва. Но едно по едно. Няма политическа логика да издигаш кандидат, когато няма подкрепа около него. Затова и абсолютно безсмислено беше вчерашното заседание, защото всяка политическа група, разбира се без нашата, издигна кандидат, който не събра никаква подкрепа, освен тази, която си води с групата. Така че първият опит беше по-скоро наивен опит да се избере председател и беше загуба на време на софиянци. Разбира се, още по-голяма загуба е, че чак след една седмица ще съберем да продължим това начинание. Къде е проблема тогава? В другите формации в Общинския съвет, другите групи, но не и в ГЕРБ.
Проблема е, че за да си избере председател, той трябва да формира мнозинство около себе си. Тоест ангажимента си, това както се казва в парламента. Няма кворум, това е ангажимент на мнозинството в парламента, казва опозицията обикновено. И е реален подход към решението на проблема. Такава логика следваме. Разбира тук. Се. Добре. Вижте, сега ние смятаме, като най-голямата група, ние заставаме зад Борис Бонев като председател. Има ли, понеже излязоха спекулации, категорична ли е групата, единомислие, има ли единодушна ли? Абсолютно категорична е групата и това не е случайно. Борис се е доказал през годините като човек, който наистина се бори за София. Събра най-много лични преференции в този процес, изобщо в държавата. Най-вече познава процесите в общината. Това, което в момента се случва, е, че нашите колеги 18 години твърдяха, че гледат нещо, а в момента абдикират от днес за утре буквално. Защото в крайна сметка ролята на опозицията не оправдава липсата на участие в този процес. Тоест, не припознавате тази логика, която обсъдихме? Не припознаваме, а те не заявиха. Че ангажиментът е на мнозинството да си организира работата. Естествено, работа. Че е наш ангажимент. Въпросът е, че колегите не предложиха кандидатура и също така дори не участваха в гласуване. Вие отхвърлихте ли изначално така подкрепата на ГЕРБ, която сякаш в онзи по-ранен момент можехте да получите? Ние сме отворени да разговаряме с всички за конкретни политики. Отхвърлихте ли обаче тази подкрепа за председателя на Общинския съвет, господин Бонев? Разговори за председателя не са се водили предварителни. Изявления по медиите, естествено. Ние специално, аз като представител от Спаси София, знаете, че сме яростни опоненти от години на ГЕРБ заради тяхното управление. Това обаче не означава, че всеки един от тези 61 общински съветника не е положил клетва да работи в името на гражданите и в крайна сметка да участва в процеса. Прекъсна, едно изречение, за да дам думата и на господин Савов. Няма политическа логика да казваш, подкрепете ни, защото това е ваше задължение. Да абдикираш от задължението да търсиш такава подкрепа, да казваш, че ние няма да работим по никакъв начин с групата на ГЕРБ. Вие защо се отказахте да подкрепите Борис Бонев? Защото сякаш имаше такива нагласи, но в един момент излязохте и казахте, ми няма да го подкрепим, само той не иска да го... Не е поискал подкрепа. Много е. Тоест, очаквали сте разговори и... Не сме очаквали разговори. Той ясно заяви, че не иска подкрепа от ГЕРБ-СДС. Това означава, че следващата подкрепа ще бъде от БСП на Ваня Григорова и от Възраждане. Такъв... Няма друга политическа логика. Това визирах аз като спомен на изявления медийни и за това питам как очаквате подкрепа, ако вече сте отхвърлили. Ние ще тази седмица отново ще пратим публични покани към абсолютно всички партии. Да, за разговори. На база на политики, естествено с първа основна цел председател. Добре, господин Савов. Последен сте в първото си така изявление в ефир, обаче за вас е една новина подготвена и тя е от Борис Бонев, който имаше интервю в Българската национална телевизия и сега ще ви зачита заглавие. Не съм го гледала, защото е по време и на нашето предаване. Ще се опитаме да направим стабилно мнозинство в Столичния общински съвет, казва Бонев. БСП е вариант. Водят ли се разговори, БСП в готовност ли е като група в Столичния общински съвет да подкрепи кандидатурата на господин Бонев? Очевидно се разчита много на вас. Радваме се, че се разчита. Заговори се и за подписване на нещо като документ за общи политики също така. Ще намеря точния цитат след малко и ще ви го цитирам. Нормално е да се разчита, защото БСП е партия, която и в минали мандати е доказала устойчивостта си в Общинския съвет, борила се по политики, защитавала ги и макар и като опозиция постигнала немалко успехи. Само искам да вметна една поправка. БСП не е на Ваня Григорова, БСП си е на партията и на гражданите, които са избрали първо. Второ, БСП не участва в договорки, не иска да участва в сглобки, полусглобки, части от сглобки или каквото и да е било. Ние също имаме изготвени приоритети, по които искаме да работим и разговор е върху тези приоритети, не върху някакво задкулисно договаряне или нещо такова. Какви са вашите конкретни условия, за да подкрепите Борис Бонев? Той говори конкретно, ето сега ви цитирам, споразумение по конкретни политики. Възможно и сме склонни да подпишем такова. Разбира се, ако тези политики се припокриват с нашите, които ние сме заявили още в предизборната си програма,
можем да седнем и да работим по тях. Но някаква безпринципна договорка, която в следващия момент би могла да се обърне, тъй като ние видяхме това, че случи на национално ниво. Искаме по всякакъв начин да избегнем нещо, което става този горчив привкус за нерегламентирани договорки в името на властта, а не по решаването на политиките и проблемите, които имаме. Имате ли план среща? В други ден сядаме на една маса и започваме разговорите. Има ли такъв план вече изграден, да е обсъден с вас, за да се стигне до вашите условия и исканата подкрепа? Отново казвам, има политики, които се видя, че определено ще бъдат препокривани и с другите политически партии. Конкретен план, програма, в която ние в други ден и по-други ден и еди кога си ще се срещнем с колегите, не е изготвен, защото просто така покана ние все още нямаме официално. Господин Боршош иска да добави нещо. Виждате колко е неловка ситуацията. Защото аз смятам, че БСП, разбира се, е на Ваня Григорова, защото това беше тяхното лице. От една страна, от друга страна Васил Терзиев, Спаси София и Промяната, изведнъж от най-яростни опоненти, които призоваваха на, така, на битка на живот и смърт за София, на следващия ден се събраха и почнаха да преговарят за обща коалиция. Аз не разбирам това, какво казвате, обаче мога да ви репликирам много лесно. Можете, и знаете да ли защо? Заради правителството, което имаме в момента. То е в същата конфигурация. Не, имам предвид е на нападки. Да. Даже и до арест се стигна на големия, господин Борисов. Големия отсъстваш в този разговор се казва Васил Терзиев, кмета на град София. Защо е необходим той? Защото за дейността му е изключително важно да има работещо мнозинство с ясна програма, с ясни тези, които да може да защити и които да може да контролира. Това е мнозинството това вътре на групата, нещо, не е ли? В Столичен общински съвет за сега не е факт. Защото разговорите не се водят от Васил Терзиев, очевидно, а се водят от Бонев. Въпросът е от него ли, от кмета ли трябва да се води този разговор, след като Общинския съвет е нещо отделно като структура на местната власт и на местното самоуправление. Ама не следва ли вътре в Общинския съвет да си намерите мнозинството, отколкото 31 общински съветници? Мнозинството, най-голямата група, спечели с кандидат кмет Васил Терзиев. Не очаквате само това. Вие той да се много справи. Е нелогично да се обърнат към Ваня Григорова и БСП за подкрепа, отколкото да има поне адекватна политическа позиция, защото Васил Терзиев стана кмет благодарение и само на ГЕРБ СДС, защото тези гласове, които не му достигнаха, тези 4600, са гласове на ГЕРБ СДС и той беше подкрепен. Добре, какво ще отговорите? Тук ще ви контрирам, а това изобщо не е така. Дори няма да коментирам подобни твърдения. Вашия въпрос е изключително релевантен. Васил трябва да участва до толкова, доколкото е изключително важно да има добър тандем между Общинския съвет и кмета. Това е нещо, което ние преди сме говорили по време на кампанията. Продължаваме да седим за тази хипотеза, тъй като е важно просто двата органа да работят в синхрон. Именно за това сме избрали от нашата група човека, който и най- ярък представител на публичния интерес на софиянци, вече 14 години. Така че именно за това очакваме и другите да прогледнат отвъд политическата интрига. Кога ще има план за действие? Кога ще може да говорите за бъдещи срещи, след като разчитате толкова на БСП? Очевидно, те няма безусловно да ви подкрепят и да дадат своите гласове, за да бъде избран Борис Бонев за председател на Общинския съвет. Още тази седмица, както споделих, ще бъдат пуснати публични покани. Просто вчера беше първото заседание. Буквално от днес ще изпратим покани към всички. Включително така, че, и към ГЕРБ СДС. Включително и към ГЕРБ. Те не са наша... Както може сигурна да си... Както не, може защото да си Бонев, извинявайте, че ви прекъсвам, разбира се, довършите, но Бонев ясно заяви, че няма да преговаря с ГЕРБ СДС. И че не желая да преговаря. Ама вижте преговор. Чакайте малко. Вие не искате ли чисти зелен град? Аз искам да попитам и двамата ми опоненти. Колко да е чисти зелен? Имат не дайте това с общи същи... приказки. Нето... Ама, те се постигат с мнозинство. И чистия и зеления град се постига. Твърдите, че вашата програма са общи приказки. Така ли? Ние не. Това, което сме казали, че на базата на определени политики, ние ще говорим с всички. В момента имаме изключително важни задачи пред нас. Вие сам споменахте и преди това. План сметката трябва да се приеме. Има адски много работа. Това означава, че ние трябва да направим всичко възможно. Да работите заедно по някои да. Въпроси и проблеми. И тук идва пак въпросът идва. Ще искате ли подкрепата на ГЕРБ? Само искам да се включа. Господин Боршов каза нещо много важно с гласовете на ГЕРБ. Това са си едни семейни войни, които ние отново гледаме в рамките на шегата.
Какво визирате семейни войни? Аз не мога да включам. Виждате, че те на национално ниво имат някаква договорка. Казва се, че е нещо различно. Не бих казал, че е така, защото няма как без това. Има някаква договорност, има някакви неща, които се обясняват. Те трябва да бъдат изяснени между двете първи политически сили. Отговорност на първата политическа сила, която спечели кметското място, е наистина да покани, да преговаряме. Ние сме отворени на едни преговори, обаче по политики. Но тук трябва да се изясни какво тези две големи групи искат да направят. Вие имате кмет благодарение на нашите гласове, казват ГЕРБ. Те казват да, но ние с ГЕРБ няма да комуникираме. След това се казва, ще поканим всички групи и така нататък. Това трябва да се изясни, защото именно това разрушава доверието в изборния процес. С чии гласове е станал Тързиев кмет, с чии гласове и подкрепа ще се сформира мнозинство и как то ще работи. Така че наистина това, което колегата казва, вече да започнем по конкретните политики. Честно да ви кажа на въпроса с чии гласове кой е станал кмет, всъщност за мен отговора е изключително простичък и то е на софиянци. Какви са те като преди всичко, да, тук, просто това са местни нещо, избори, където има мажоритарност нещо, на вота, а не парламентарни. Въпросът на кои софиянци е станал и на колко от гласовете на софиянците? Логията го показа. Подхода. Само искам да се отговоря на един въпрос, който съм убедена, че и вас ви вълнува, господин Боршош. Ще търсите ли подкрепа от ГЕРБ, след като ще ги каните на среща? Това не стана ясно, защото наистина господин Бонев казва, не искаме подкрепа от ГЕРБ, не искаме да работим с ГЕРБ, ние разрушаваме техния модел, обаче ще ги каните на среща. Вижте, ние няма лошо. Няма. Питам просто така, дали ще търсите подкреп. Със сигурност няма да са първите, които ще поканим на среща, нека така да го кажем. Но ние вярваме в това, че в крайна сметка всеки един от тези 61 човека трябва да си поема отговорността. Това не е като в парламента, където непрекъснато може да пада правителството, да става... Простичко, ще търсите ли не подкрепа? Гласове ще търсите ли, за да мине кандидатурата на господин Бонев? Няма да отговоря този въпрос, защото не, за момента няма да търсим от ГЕРБ, но ще търсим широка подкрепа в Общинския съвет. Само да ви обясня. Давайте. За, да е за гласовете ли? Не само за гласовете, за подхода. Виждам го този начин на мислене. Когато сте с нас, сте добри. Когато не сте, сте лоши. Ще търсим подкрепа за политики. Един път сме с БСП, един път сме с вас, един път с Възраждане, един път вие сте добри, един път вие сте лоши. Това обаче не излиза като политическа аргументация, защото лошите и добрите почват да се препокриват и така не се управлява европейска столица. Нека да кажат колегите, ние не искаме с ГЕРБ СДС. Добре, чудесно. Заповядайте, отивайте да управлявате с БСП и Възраждане, направете си мнозинството на Васил Терзиев и управлявайте града така, но не прехвърляйте вината за това, че не искаме да участваме в тези безпринципни договорки, само за да изберем кандидата Бонев. Господин Савов, какво мислите? Добрите и лошите? Размиват се тези образи и герои, между другото, в българската политика, доста сериозно, не само от сега. Безпорно, и не само в резултатите го показват. Безспорно резултатите го показват, защото имаме едни заявки, силите на доброто, силите на мъдростта, другите са лоши, маскари и така нататък, нали, връщайки се към едно време определенията. Аз мисля, че тук БСП отново мога да цитирам, че е принципна в своите позиции. Ние не участваме в сглобки, не сме участвали, нямаме намерение в такива безпринципни. Но ние сме диалогични и ще присъстваме на всякакви разговори, които са по политики. Както съм и аз казах по-рано, ние имаме изготвена програма, имаме платформа, по която сме работили. Тя е заложила в тези приоритети, които ние ще работим, независимо дали в управление или в опозиция. Бихте ли подписали споразумение с Продължаваме промяната Демократична България по политики? Зависи наистина какви са тези политики, то да бъде принципно. Знаете, че ние имаме... Ако са политики, които отговарят на вашата програма, то в противен случай няма смисъл от въпроса. Ако отговарят в цялост и няма опасност те да бъдат прекрачени, ние определено бихме ги обсъдили. Бихте ли подписали да влезете в рамката на подписването вече на споразумение, така както са подписали управленска и законодателна програми ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България, така наречената от тях сглобка? В сглобка не бихме влязли, пак казвам. В сглобка, която е безпринципна, но по политики определено бихме преговаряли и разговаряли. Аз лично няма как да подпиша, това трябва да мине през решение на група, не на Ваня Григорова, Иван Таков ни е председател и тогава можем да вземем такова решение, но със силно ще преговаряме.
Добре. Какво има да добавите още обаче, освен това, че предстоят срещите, споразумения, наистина ли се върви в такава посока? По примера на правителството, на властта в момента. Със сигурност ще трябва да се намери някакъв път за управление. Просто предстоят изключително тежки неща, буквално до края на годината. Аз споменах, трябва да се приеме новата план-сметка. Буквално става въпрос на две седмици преди да се пусне за обществено обсъждане. Това ли е първия ви приоритет? Това е изключително важно нещо. Ако искаме София да остане и да изглежда по същия начин от към чистота, а дори не говорим за по-големите структурни проблеми в управлението на отпадъците, може да си кажем, окей, имаме време. Истината е, че обаче ние не вярваме, че имаме време. Добре. Трябва да започне и работата. Понеже по новия бюджет. На нас времето ни свърши. Да. Господин Боршош, приоритета, бюджет, така обединява ли ви тук? На едно мнение ли сте, че това е първата задача? Или не? Дайте да сварим на най-важното. В момента тече подмяна вота на гласа на софиянци. Хората, които гласуваха за Васил Терзиев и хората, които гласуваха за Ваня Григорова, сега ще трябва взаимно да се подкрепят. Защото колегите ми, не знам колко ще се обединят. Господина нарича паметника на Съветската армия. Хубав пример давате. За вас е моча. Ще го махате ли? Той ще го брани, вие ще го махате. Украинското знаме върху общината, вие ще поискате да го махнете, както каза Ваня Григорова, вие навярно ще искате да остане. Сериозни препъникаме. Моча вече не е дори в правомощията на Общинския съвет. Вие много добре знаете, господин Боршош. И в действията. А само да ви кажа, че той в правомощията на промяната и на вашата коалиция, защото областният управител е ваш. Ние сме местна коалиция, да. Така, финал, че, господа и дами. Идеологически сблъсък е толкова невероятен и невъзможен. Има такава подмяна на вота, че наистина ще гледаме доста неловки картини в следващата заседание. Съгласна съм, че ще има препъни камъни и това са само част от тях, ако говорим за общо споразумение по политики. Наистина тук казвате, че моча не е в правомощията на Общинския съвет. Същевременно обаче украинското знаме си е на сградата на столичната община. Тоест има някакви такива дребни детайли и не толкова дребни детайли, в които неминуемо ще се сблъскате. Махането на украинското знаме, нали беше ваш приоритет? Предполагам, че ще го поискате. Наистина. Сега, вижте, приоритети са много по-сериозни, от което и да е било знаме. Ние казваме така. Ако е украинското, нека да има тогава и палестинско, израелско, сирийско и още много други знамена, които наистина текат нехуманитарни процеси там. Паметник, ако това е проблема, който ще построи детските ясли, детските градини, ще подобри въздуха, инфраструктурата, нееднократно, аз лично съм го казал, че нека тогава да вървим в тази посока. Но нека първо да правим наистина бюджета, който да се разходва. В разходната му сметка ние имаме огромни суми, които не са свършени от предишното управление, което в момента се опитва се скри от отговорност. Второ, приоритет. Приоритет е София финално да изречение. Бъде наистина на софианците, не на фирмите, не на частниците. Трябва да се гласува на държавно национално ниво. Точно и така. Той отново и парите за детски градини и за околовръстното ще бъдат гласувани от ГЕРБ, СДС от всички и от промяната. От всички общински съветници. А те на местно-локално ниво нямат тази отговорност и ще се съберат заедно с БСП и с Ваня Григорова. Ето това е неловкото в цялата ситуация. Отговорете с едно изречение, приключваме вече. Ще се съберем по политиките, които сме казали в нашата предизборна програма и които ще подобрят живота на хората. Плаващи пясъци, в които ще потънете. Благодаря ви за това гостуване, за това, че бяхте тук с интерес. Ще наблюдаваме последващите срещи, за да видим кой ще подкрепи Борис Бонев за председател на Общинския съвет. И ще ви очакваме отново, между другото, вече като се захванете с същинските нови политики, които ще гради нови Общински съвет на София. Новини сега, уважаеми зрители. 10:02 минути е водещите теми сега.